Днес ще ви разкрия една от любимите ми рецепти за тарт с панак и сирене. Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня. Аз съм Антонина Петрова. Този тарт не само ще ви впечатли с невероятния си вкус, но и ще направи всяко хранене специално. Готови ли сте? Нека започваме! Започвам с основата за тарта, като нея ще приготвя от брашно София Мел Класик, с което ще гарантирам перфектната текстура и вкус. Първо ще си измеря 200 грама брашно. Тестото ще го забъркам в робота. Може да го направите и на ръка, но с робота става толкова по-лесно. Така че да, тази рецепта ще е много проста, много бърза, лесна и невероятно вкусна. Трябва да опитате. Ще отмеря 200 грама брашно. Към брашното ще добавя щипчица сол. Сглобявам робота. Ще разбъркам брашното с солта. Ако включа в тока. Прекрасно. Изваждам си маслото от хладилника. Трябва да е студено маслото, което ще използвате. Като от него ще ми е необходимо 100 грама, които ще нарежа на купченца. В случая, ако нямате кухненски робот, просто смесете в купа брашното заедно с солта. Рендосайте маслото. Така много по-лесно ще се справите, отколкото ако е на купчета. Но ако имате робот, спесете си усилията. Както казах, 100 грама масло нарязвам на купченца. Използвайте хубаво, висококачествено масло. Ето така е идеално. Сега пускам робота на импулс и докато сместа стане на трухи. Ето как изглеждат и трухите. Време да си добавим и яйцето. В една купа ще счупа яйце. Яйцето ми е с размер L. Разбивам го леко с вилица. Хоп. И отново пускам робота на импулси. Ще добавя една супена лъжица вода, студена. Идеално се събра на топка. Ето може да видите тестото, как се събра на топка. Леко влажно е, но не е лепкаво. Само колко лесно беше, нали? Ако използвате по-малко яйце, най-вероятно ще ви е необходимо малко повече вода, обикновено до 2-4 супени лъжици, може би. В случая при мен една пълна супена лъжица студена вода беше напълно достатъчна, просто защото яйцето е по-голямо. В робота трябва ето така да ви се събере на една хубава топчица. Много лесно се работи с това тесто, просто изключително лесно, просто и ако до сега не сте си приготвили такъв тарт, определено ще съжалите, защото много сте пропуснали. Така, хубаво увивам в фолиото и прибирам в хладилника за 1 час, за да може добре да се стегне, а през това време ще си приготвим и фланката. Чакайте само, преди да продължим с плънката, трябва да ви кажа голямата новина, а именно моята трета кулинарна книга. Чакай, нещо ми се изтърва малко тук утре, защо ли? Но да,
Третата ми кулинарна книга, чак настръхна, наистина, вау, излиза в края на юли, нечуван, невиждан проект за България, нещо невероятно. С моя екип сме приготвили за вас, което нямам търпение да споделим. Невероятно е, сигурна съм, че адски много ще ви хареса, просто още малко търпение, съвсем скоро третата ми книга ще бъде на пазара. Благодаря ви за подкрепата. Ето тук зад мен са другите ми две кулинарни книги, 60 нюанса, която почти е изчерпана, дори не знам вече дали има, но проверете отдолу в линка, ако има си я вземете, защото е невероятна книга и е точно сега за сезона да се чувствате добре и да изглеждате все по-добре. А това е първата ми кулинарна библия, буквално това е малката пекарна, 73 авторски семейни рецепти за празник и делник за вашето семейство. Благодаря ви! Емоциите са нещо невероятно. А сега да продължаваме с плънка за нашия невероятно вкусен тарт. Обожавам спанак, смятам, че е доста, дори бих казала, здравословна рецепта, доста лека, много приятна, вкусна и ще ви стане любимата, ако не сте пробвали до сега да си приготвите домашен тарт. Започваме с много прости съставки. Трябват ни само спанак, сирене, малко яйца, сметана и сега ще запържа всъщност лук, една глава лук. Сега ще си я нарежа, докато говоря. Значи, че съм доста бъбрива. На по-ситничко си нарязвам една глава лук, която, както казах, ще запържа до златисто в малко кокосово масло. Аз не използвам вече доста време, може би ще стана година, ако не и повече, не знам, не използвам олио или друг вид мазнина, когато става въпрос за готвене на тиган, просто защото стават канцерогени. Използвам си кокосово масло, което ви съветвам и вие да правите. Разбира се, може да използвате и зехтин, но пък аз имам студено пресован хубав зехтин, който смятам, че е крайно неподходящ и заради точката на димене. Така че използвам кокосово масло, не се очудвайте. Тук имам една скелитка чесън, която ще нарежа и така отново на по-дребничко. Пускам си да ми загрява котлона. Ето така. Оп. Добавям две супени лъжици кокосово масло, което заради горещото време буквално е станало на олио и се е разтопило. Както казах, ще задуша първо лука до златисто и съвсем към края ще добавя чесъна, просто за да не ми изгори. Само вижте този великолепен златист лук. Добавям чесъна. И готва още за около минутка. Сега е момента, в който си подготвям и спанака. Предварително съм си измила тук хубав млад спанак. 200 грама. Доста обемен. Може би на два пъти ще го добавам. Това е недостатъка на спанака. Изглежда адски много и накрая, когато се смали, просто почти нищо не остава. Спанака се готви, докато намали от обема си и трябва да се изпари цялата вода. Не трябва да има вода. Буквално за няколко минутки става това. Връщам го в купата, където ще се охлади, преди да го смеса с сиренето. Остана да приготвя и заливката на тарта. Счупвам в една купа две яйца. Разбивам стерена бъркалка. И бавно и постепенно наливам 200 мл сметана. Обкусявам с сол и черен пипер и започваме да сглобяваме тарта. А вие, ако все още не сте, абонирайте се за канала ми, харесайте видеото, напишете ми коментар дали сте пробвали тарт, дали е бил сладък или солен като моя. Натрошавам си с вилица 200 грама краве сирене.
Добавям го вече към охладеният спанак. И разбърквам. Вада си тестото от хладилника. Пуснах да загрява и фурната вече, като ще пека на 180 градуса на включен горен и долен релтан на малко по-ниско ниво в фурната. Сега ще си набръшна плота, тъй като за по-лесно искам леко да си разточа тестото, след което с ръце просто ще оформя в таличката за тарта. Разбира се, ако нямате такава тава, не се притеснявайте. Ако ви притеснява това, че може да залепне, може да използвате дори хартия за печене отдолу за по-сигурно. Зависи от какъв материал е изработена. Тук много не се офлянквайте, защото просто тестото започва да се отпуска и малко по-трудно ще ви е да работите с него. Но може това, което искам да кажа, че може да печете във всякаква друга форма. Не е нужно да е такава специална. Може да печете във форма, която е с диаметър около 24 между 26 см в диаметър. Така няма много да го разточвам. Съвсем лекичко и, както казах, вече с ръце ще си го доформа в формата. Хоп! Ето как изглежда и тестото в формата. Ще пробуда дъното с вилица. Добавям си плънката от спанак и сирене. Разпределям плънката по дъното. И заливам с сместа от яйца и сметана. Оформям борда, като го притискам леко надолу, горе-долу да си е на височината на сместа. И слагам да се пече в сгрятата фурна за около 40 минути или до прекрасно златист и хрупкав цвят. Вижте само този тарт, не е ли невероятен, изключително ароматен, прекрасно златист отгоре, нещо, което вкусно, здравословно, лесно и бързо може да похапнете в този сезон от годината. Не изглежда ли феноменално? Хайде бързо оставете едно харесване на този видеоклип, напишете ми коментар феноменално, а както винаги рецептата може да откриете в моят сайт Приказна кухня. Линк за сайта има отдолу под видеото в описанието. Невероятно и божествено. Не бързайте да вадите тарта от формата. Трябва 30 минутки да се охлади, така че след малко прибирам в хладилника. А вие останете до края на видеото, за да може да видите и финално тарта в пълната му прелес. Това беше сега от мен и от Приказна кухня. Целувки, чао, до следващото вкусно и все така феноменално видео. Чао! И забравяйте края на месеца, книга номер 3. Много интересно нещо предстои. Дори има рима! Бай!